област. Пловдив се създават повече работни места, отколкото в цяла Северна България. Това е един от изводите на изследването Регионални профили, показатели за развитие 2017 на Института за пазарна икономика. Според данните за последните 12 месеца са се създали повече работни места в Пловдив, отколкото за цялата северна част на страната. 70% от работните места се отварят в 4 области. София град, София област, Пловдив и Стара Загора. В Северозапада пък заетостта продължава да е на твърде ниско ниво. Въпреки че инвестициите в земеделски дейности са значителни, икономиката по места не се подобрява. Например, ето едно Кърджали. Тази година виждаме, че това е една от областите с най-слабо цялостно икономическо развитие, с много бързо влошаване на редица показатели в сферата на образованието, в сферата на социалната среда. Тоест, очевидно, тези области имат сериозен икономически проблем. Силистре, друг такъв пример, с относително висок дял на земеделието и в същото време с относително слаба икономика. Очевидно, самото изливане на пари в част от земеделските производители не означава, че автоматично, че всъщност се постигат основните цели на общата селскостопанска политика, а именно по-висок стандарт на живот за земеделците. Напротив, виждаме, че тези области като цяло западат, в тях доходите са изключително ниски. Провал на европейските фондове и крещяща нужда от работна ръка в селското стопанство и преработвателната индустрия. Николова посочи за пример Видин, шампион по усвояване на европейски средства. Видин е една от областите с много високо усвояване на европейски средства на глава от населението и в същото време виждаме, че там икономиката не върви, хората бягат, инвеститори няма. Дори и преди години имаше информация за инвеститор, който се отказва, защото просто няма как дори и от Румъния, от среща, от другата страна на реката, няма как да си набави нужните му работници. Икономистите предлагат рецепта за оздравяване, инвестиции в индустрията и услугите. Наблюдава се разминаване между търсенето и предлагането на работна ръка. Според нас едно от решенията е по-улеснен и освободен внос на работници от трети страни. Поне това е краткосрочното решение. Дългосрочното решение е активизиране на местното население, по-добра подготовка и особено в сферата на професионалното образование, що се отнася до земеделието и търсене на по-висока добавена стойност в този отрасъл, тъй като в момента ниската добавена стойност всъщност предопределя ниското заплащане и ниската атрактивност на този вид труд. Високата добавена стойност в отрасъл може да се търси чрез инвестиции в преработващи предприятия, насърчаване на тези инвестиции, повече инструменти за инвестиции в преработка, не толкова в производство и износ на суровини, в което така България се специализирала в кавички в последните години. Разликата в благосъстоянието между най-богатата област, столицата и най-бедната Сливен, в последните години се колебае около 4-5 пъти. С най-слаба икономика тази година се нареждат Пазарджик, Видин, Сливен, Силистра и Кърджали. Общото между тях е, че всички те страдат от липса на частни инвестиции. Това от своя страна автоматично означава висока безработица и ограничена заетост, ниски доходи и високи нива на бедност. Разбира се, вече и от няколко различни браншови организации обърха внимание на факта, че ще се наложи най-вероятно внос и на работна ръка от чужбина. Това се случи миналото лято и по-миналото лято в сферата на туризма и беше доста успешно като експеримент, въпреки все още изключително тежките условия за наемане на чужестранни работници. В момента вече и в овощарството, в земеделието като цяло, зимният туризъм, а дори преработващата промишленост има заявки за допълнителна нужда от кадри. Европейските средства се насочват към големите общини, като мащабните проекти са предимно инфраструктурни. Същевременно икономическата активност в страната започва да се свива в почти всички области. Своеобразният таван, заедно с влошаващата се демография, която е проблем за всички области, е сред предизвикателствата, които ще се наложи да бъдат адресирани в бъдеще, за да продължи процесът на възстановяване на регионите.